Каква е стратегията, когато няма комуникация между двама човека? Аз пряко няма да има за мен последствия в материален смисъл, ще има последствия в емоционален смисъл. Последствията в емоционален смисъл засягат всички. В крайна сметка, в живота става въпрос за емоции и всеки се опитва тия емоции по някакъв начин да ги конфигурира. Значи, конфигурирайки емоциите, създавайки съответните в мозъка съответните улици, усещаме се подредени. Опитвам се да се свържа с майка, опитвам се да се свържа с татко. Това, че татко го кара Иво в болницата в Пловдив, не е никак първо учудващо, второ това се очаква от него. Той е момче на изпълнителен е. Дори ми се струва, че Леля ми си е падала по баща ми, сега тя е възпитала по-малкия си син в тази посока. Но стоп. Ставаше въпрос, опита да взема обратна връзка, да разбера какво се случва, за да знам, когато пристигна, че няма да имам баща, който е фит и с който ще мога да филозофирам, а ще има баща, за който ще трябва някой да се грижи. Тъй като аз самата ще си отида с асистент, нямам нужда от тая страна грижа. Сега ще бъде интересното до каква степен ще мога да отгрижвам майка ми и баща ми. Няма да мога. Тогава, след като не мога да ви отгрижвам майка ми и баща ми, ще си седим там с Ася и Доминик, ще ходим, ще ги посещаваме, ще си казваме добър ден. Ася ще бъде просто сред тая обстановка и блин! Защо се появява злоба? Или тая надменност? Явно имам съмнение, моето усещане има съмнение, моето чувство, така наречено вътрешно чувство, има съмнение за каквото и да става въпрос, за каквото и съмнение да става въпрос. И това съмнение ме кара да влизам в защитната реакция. Надменност, аз зная всичко, аз ще се оправя с всичко. Сестра ми отива в модус, аз съм по-малката и аз влизам в модус, аз съм задължителна.